не успя да реагира на време. Може би същото важи и за Рамби Дунга. И в този случай ЦСКА успя да стигне до гол с цената на трите точки. Благодарение на точното изпълнение на Тобиас Хайнц с жълт картон и за Густаво Каскардо. Е спряна. Жълт картон сякаш ще получи Густаво Каскардо. За него това е втори. Червен картон за Густаво Каскардо в 79-та минута. Играта е спряна. Жълт картон сякаш ще получи Густаво Каскардо. За него това е втори. Червен картон за Густаво Каскардо в 79-та минута. Густаво Каскардо, който ще получи жълт картон. Препъна Уелтън Густаво Каскардо. Опит от страна на гостите да контратакуват Густаво Каскардо. Достатъчно скорост набра фланговият бранител на Старозагорци. Подаване сега към Калян Кръстев. Че доверието на Николай Киров, Томислав Йорданов за гостуване за домакинството срещу Славия. Днес седна на резервната скамейка. Ще влезе в игра, обаче вероятно след това опасно нападение на Левски. Ще завърши ли то с гол? Отговор е не. Ромарио му дава подкрепа, също въжи за Серкан Юсин. Хубаво пропуска към Спас Георгиев, който не се бави и стреля с левия крак. Първи точен удар за Берое. Каскардо успява да стигне до топката. Много, много трудно, обаче бразилецът можеше да се справи с двама съперникови футболисти, които в случая се казваха. Каскардо успява да стигне до топката. Много, много трудно, обаче бразилецът можеше да се справи с двама съперникови футболисти, които в случая се казваха. Нарушение на Густаво Каскардо. Накъса се двобой в последните минути за пореден път. Пък Кристиан Колев. Нарушение на Густаво Каскардо. Накъса се двобой в последните минути за пореден път. Пък Кристиан Колев. Играчи с бели фланелки. Въпреки това атаката на Берое продължава. Серкан Юсин към Густаво Каскардо. Той центрира Калоян Кръстев. Удар с глава на Калоян Кръстев. И добра намеса на Петър Девърлиев, който след това много верди мара. И сега Серкан Юсин. Добре видя Густаво Каскардо, който пада в наказателното поле. Това е дуспа. Без замислене Георги Давидов показва бялата точка. Немалка част от вас, уважаеми зрители, си спомнят тимовете тогава, водени от Петко Петков като наставник на домакините. Димитър Димитров предвождащ гостите. Среща, в която успеха за Берое бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та в днешния дуел Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Нещо повечето, тези контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. В бой едно е сигурно, беройци ще играят с изключително голямо спокойствие и ще правят ето такива контратаки. Отново Каскардо, този път към Вини Триболе, удар на Вини Триболе. Тук истински късмет за Славия. Беше отбор, който комбинираше повече. Държеше топката в свое притежание, но без ясна идея как да превземе вратата на Родриго Ачинели. Комбинира сега с Ертан Тумбак. Центрирането на Ертан Тумбак не намери негов съотборник. Густаво Каскардо с поредни добри действия. Само че Емил Мартино се притече на пол. С други думи, пред собствена публика Берое все още дори не е допускал гол във вратата си. Много добра е контрапресата на Старозагорци. Бързо успява да отнема топката и то в зона, и които застрашават. След което и нарушение срещу него. Не, няма такова. Каскардо влиза в наказателното поле.
Чочев избива първото подаване. Нова ситуация пред Даниел Номов този път. Густаво Гаскардо, остра топка, удар с глава към вратата на Александър Любенов. Неточен. Роналдо много настоятелен спрямо Густаво Каскардо. Жълт картон за Густаво Каскардо за задържането срещу Роналдо. Роналдо много настоятелен спрямо Густаво Каскардо. Жълт картон за Густаво Каскардо за задържането срещу Роналдо. Далечния край на наказателното поле праща топката. Цунами с глава. Много близо Левски до второ попадение. Всички тези изборени резултати и за Берова, и за Пирин със сигурност правят домакините фаворит в днешната среща. Ще бъде любопитно как ще се развие тяхната игра. При положение, че в последните два двобоя трябваше повече да се защитават. А сега втора опасност пред дали пък крилото на Берова не извърши нарушение в наказателното поле. Няма сигнал. Играта продължава. Домакините си върнаха топката. Каскардо с центриране към Вини Триболе. Вини Триболе е много опасен и с играта с глава. Сега е и Абу се правеше на разсеян. Ето го и центрирането. Отново претенции на домакините. Този път за игра с ръка на Мартин Бачев. Точно обратното. Те са отборът, който води в резултата. Има ли нарушение? Тук има, да, отсъдено е. Обратното. Те са отборът, който води в резултата. Има ли нарушение? Тук има, да, отсъдено е.